Нищо няма в момента. Невена, майката на арестувания бургазлия Кристиян Коджуглиев, сложи край на живота си. 67-годишната бургазлийка скочи в морето от моста в Бургас точно в 12 часа, защото не можа да преживее обвиненията срещу сина си за рекет и изнудване, който вече 6 месеца лежи в ареста. Кажи му, че най-много обичам него на света. И аз отидам да свиждам, не знаех, че така ще стане. Никола тръгнал да търси жена си, след като разбрал, че тя се е сбогувала с нахата. Та мъка, делнощна мъка. Мостът е бил пълен с хора. Повече от 30 човека е имало на него, но никой не се е притекал на помощ. Рибарите се видяли, че се фърля, но никой от тях не казва помощ. Викнете помощ, бе, глупаци. Какъв народ сме ние? Какъв народ сме? Мъща да скоча, аз съм морж. Не изука, тя се удави. С дрегите се фърли, тя е дръжена. Да, момчето, дете видяха, момчето вика, аз се смея, не смея да се пара, защото не мога да я изгледа. Народа ни не е в час.